Готово. Плей. Дани! Марио, включи си ти! Марио! Марио! Ето това е! Браво! Оставате топка. Марио, дръпни малко към Вени. Към Вени отиди малко. Остай го там отзад, Тони ще го пази също. Айде от средата гледа, от средата. Ники, няма да чакаш, Ники! То му дата центрира, Айде, тръгвай, Ники, тръгвай ти! Тръгвайте! Тръгвай, ще връща, Ники, атакувай ти! Давай, затваряй ги оттам! Всеки човек, опа! Алекс, давай, затваряй! Какво си ти го гледат, аз не мога да разбера. Това не го бех виждал, вълче. Айде, Лю! Айде от ръка! Айде, давай, изпълняй бързо. Ники, за салата, Ники! 12 номер, Ники! Айде, оп, тая наша, Вени, дай, браво! Айде, Ники! Грешка на защитниците. Не само грешка на защитниците. От тук, то... Ники! Не се прави на глуп. Ще влияш по-стабилно.
Айде, Ерик, атакуваш и ти, Ерик! А, не е. Не е спаши. Тропа. Църка такова, но това е тъпа. Айде се Тудор, Енрик! Това не мога да метне до там, бе. Това ще да те обратно си. Правите ти глупости, правите, бе. Оставили малки да фърля тъч. Деветката трябваше да го вземе. Това не мога да метне до там, той е с какво късика. Просто... Его е съси. Давай, давай, давай! Не го остави да центрира, влизай, Рики! Его, той колко страхливо влиза. Браво, Тони! Това момче добре е избито. Той винаги, той ли каме, Тони? Той играе много хубаво. Тони е стълба, да реално. Абе, 10-ти номер пред Любо, кой го държи? 10-ти номер! Пред Любо! Нема, той си видели, той си стои с 10-ти номер, ама все едно няма никой. Все едно няма никой, въобще те си гледат напред топките, това е по-важно. Ема като облъчени си.
Който е толкова назад, няма да може да изпрати чак до там, до Калюан ще вкара. Ето, добре. При нас 12 номер, то малки гледа. Той не знае в момента къде се намира. Той не знае в момента къде се намира. Застанава между най-големите. Дори не си търси позиция, за да мога да... Разбираш ли? Виж, ако беше застанал като хората, ще застане. Добре, че ми... Абе, моля ти се, бе, аз ти казвам, те не мислят. Застава там, защото трябва да застане. Айде, Любо! Дай на Любо! Добре. Браво, Емо! Нищо, давай, няма страшно. Можеш да му върнете, Любо, имаше... Обратно. Точно така. Да се научите. Добре. Дай на Марти, движение и чукни му с едно. Айде. Давай, Ники! Дали сега той 12 номер, защото като не влиза, за да може да се остави това центриране, не той просто не знае къде се намира. Направо да го изкара, че той няма опция в момента да го изкара. Ники! Що не влезеш по-стабилно, бе, приятели? То няма никакъв хъст, това е те. Не, той така играе. Ако беше влезено по-стабилно, нямаше да има това центриране въобще, за да мога да стигне топката до това. Не. Нямаше, ама... Сега ще го по-напред, ако няма как да... Те не те чуват сигурно, бе. Не, прави си, той се прави на луто обикновено. Аз как чува всичко. Да. Аре! Да бутни си се, виж спиране само, виж. Помни, за какво става въпрос, за кой да рече. Тя не знае къде се намира. Давай, не го оставай. Виж как се пази, виж. Още вътре. Давай, бе, влез стабилно. Давай, Марио, влизи. Ето това е, браво, Марио. Добре. Давай, гони. Ерик, тръгвай ти. Давай, не оставай. Айде, тръгвай. Айде, бе, Ники! Ники! Ти виж ли за какво става въпрос? Айде, тръгвай, Ники! Тръгвай да ти даде опция да има, бе! Виж, като той понеже закъснява, той не мога да му даде. Видя ли за какво става въпрос? Ники, някакъв проблем имаме ли, бе? Ники! Еми, играй, бе! Айде, тръгвай, за да мога да даде. Оп! Добре. Дай на Алекс! Добре. Браво на Емо. Браво. Два удара ги спаси много чисти. Хубави. Браво, Емо!
Доктор има ли? Нещо сериозно. Не, натърти си дупето, не е нещо сериозно. Само това малко ще преиграе са нормално. То няма... Единствено припала нещо ръка или пръсти нещо. Да. Аре, пасти бе, човек! Не тегли толкова назад! Браво на Йоанчо, браво! Какво направи този съдия? Ако тако ще да пусне. Това точно на толкова. Ама каква глупост, братле! Нямате си на идея каква глупост направите. Айде, Бери, влизи, не го остави Венка. Давай! Айде, оп! Давай, няма страшно, давай го, айде, Ники! Натискай го! Добре, за това говорим. Да чудим, няма да стане, Страхливо, като си игра не става. Давай, Ерик! Айде, Мари! Много плахо играт. Аз така не знам просто... Тук от тази страна са, понеже ти двамата са, по принцип 5-8, 12 номер, то е много страхи. Ти не го виждаш? Да, той се върти към топката. То се носи без човек, то по принцип е така. Това малкия Вени, той явно, според мен, той малко го респектира, той е по-висок, той ето. Виждаш сега 10-ти номер, къде трябва да го пази, и то от другата страна има едно високо момченце, не сме. И от тази страна, де факто сме оголени се, досещаш се. От другата, последният това Васил, той опитва да прави нещо, ама един път прави, един път не прави. Средната линия никаква не, но за напредността не говорим, там не достига топ. Браво, бе, Тони, бе! Сто път ми се обясня, че за да искаш да играеш футбол, трябва да влизаш стабилно, да не чакаш. Да няма страх. Да няма страх, да. Ето, първо 7 номер няма страх, това момче. Няма страх, обаче той малко му трябва да се понаучи да някои неща да ги отиграе, трябва да ти кажем, става стабилен много.
Вие на Царско село много по-добре играхте, не? Не играхте, ама това ти казвам, че тогава и сега той има и нещо друго. Значи... Давай, не го оставай! Давай, натискай! Натискай да преса! Е това! Давай, Ники! Давай! Бе, изчакай вече, свърши това, добре! Това! Айде, Марти! Калповете, то като ги няма калповете, защитата остава се едно сама, различно. Айде, Ники, идва, бе! Гледай какво става. Гледай каква е разликата сега, ако имаш стабилен поне от некъде. От лево, да. Няма ли сега в момента има такава... Статично положение се чака като... Стават, ама това не е футбол, това е биене, така залби. Глупости. Абсолютни глупости. Какво викаш, Сир голем ще стана на дербито? Да, просто ти. Просто ти, пълно. Късо, обаче аз го знам, че ще е късо, мен ми е ясно. С пунта Мара на събирайте, той един път го правят, един път не го правят. На мен ми е ясно, е заучено това. Ама те, виж, че толкова си следят нещата, разбираш ли? Ако трябва да седи им викаш, седи ги потъщи. Те не следят самата игра отвътре, разбираш ли? Има тънки моменти, къде... Не ми какво да викаш. Оставаш ги да гледаш Сира и това е. Погледни са. Добре, Бени, добре. Добре, бутай сам сега, бутай до нарушение. Няма толкова на страх. Дигна. Може да вземеш това път ти да... 20 пъти отзад има човек му вика, няма кой го пази. Виж сега как се оставя човек да центрира, виж как се оставя човек в центъра. Обърни внимание, това са елементарни работи. Елементарни работи, те в момента са като патикам. И странното, че някакъв път играят като облъчени, разбираш ме, нетипично. Те самите според мен самите не могат да повярват какво се получава. Кой да викаш и да не викаш, те си прав, какво си знаят. И то, само той му дай само да меша, върти като пумпъл, то 8 номер смисъл, върти като пумпъл, едно отиграване като с пас не мога да направи. Много обича като пумпъл да се върти, 100 пъти му се каза, подаваш, взимаш топка, подаваш, търсиш напред. Дай сега отзад. Нямаше никаква засада. Не знам, аз това не го видях интересни страни. Ай да има по значение. Да, няма значение, ама... Няма значение, то да има нещо... То да има някаква интрига, да се ядосваш. Така е. Има ли, няма ли, дали ще е с дуспа, дали няма да е. Абсолютно. Добре, вие играете, ви играете малко по... И той в средата ви е служил 2-4-2, 3-1 напред, разбираш? И с едно острие този седми номер, на вас ви е добре, защото средата никой няма. При нас и с тия нападатели, тъй като гледам защитата, каква е, за какво говорим? Ето, виж какво се получава, виж веднага числено преимущество се получава. Има веднага, виж, 3 към 2 станахте веднага отзад, виж? Гледай как. Плюс атакуващи стават 4-4, сега чак изравних. Но при една остра атака е гол. Да. То е елементарно отстранение. Елементарно, обаче, това ти казвам, те не следят тия работи, разбираш? Не следят, губиш първата топка в момента. Това ти казвам, че просто... Да кажеш, че персонално някой да пази ето преноса.
Примерно дам ти един пример. Ето пак в момента сте, ето сега станаха 3 на 3. Ето, дори в момента. 3 на 3. Значи от тук сега много трябва напрежението да падне в халфите. То крайния трябва да е десния бек се едно от една страна. Виж къде отишъл 7 номер. Да. Разбираш ли? То отиде на местото на халф, защото халфовете реално не си вършат много работа в момента. За нападението въобще не говорим. Те не достигат топката. Те една да достигне, това е един удар глупост. Ето гледай се само чистено как ги изравняват. 4 на 4, гледай, ето виж, гледай, 5 на 4 станаха, виж, ето, там малко и засада имаше, но няма значение. Разбираш? Видели чистено как се препеква? Тази засада да, но оная не. Ама не, това не говоря по да. Аз ти говоря за друго, ма не за засадата конкретно. Говоря ти да виж как, откъде идват проблемите, ето гледай са. Абсолютно. Ето гледай преливането, гледай, оп, само че той е бит. Макар че ако беше точно при отблъскването, пак са повече. Или поне наравно. Не трябва никога да му да. Ей, как бе? Тук работата е в момента на халфовете. Е тук примерно на... Той 12-ката са не трябва да е там въобще. На 8 на 9 на случай са не знам Венци как го слуша, но на тях е работата са те да понесат от средата, да държат средата, за да могат да улесняват защитата отзад. Разбираш? Ето, гледай сега до там и ето губи се тази средна топка. Виж сега какво се получава. Губи се тази топка. Естествено преимуществото и вашите са и по-високи. Браво! Тук добре, че взе. Губи се тази топка и вече атаката си продължава. Ето друга загубена топка. Ето, гледай. Вие реално имате само двама в момента. Целият ви отбор е почти в нападение. Вече дори всички сте в нашата половина. Абе, подай бе! На Манасиев! О, стадионче това. А къде тренирате ги? На кое? На жито, на жито. Житен? Да, Хубав ли е? Не е с седалки, с такова не е така стадиона по същия начин. Тревичка. Трябва да, и го поддържат, са хората започнали да го поддържат, с измерени, Браво. поддържат го. Са никой нито атакува, нито гледай, двама си ги разиграт, гледай, седат всички. Няма и не искам да викам, защото почвам се нервирам, виж. Ето сега той, който е 12-ти номер, той върши работа с едно на защитника, с едно от халф, ако почваш, разбираш. Ето сега трябва да бута до нарушение. Ама той няма на кой да подаде опцията. Виж, като нямаш какво да получи. Виж сега, ето сега почва въртената. Ето видели как е загуби. Разбираш? Папашки. Техника на место, това се казват такива футболисти, техника на место. Нищо. Ето заради него. Видели? Видели как се загуби топката ето за 8 номер? Ти говоря, трябва да се прави на футболист, да меша, съответно загуби топката, едно центрира. Не говорят и за грешки, защото ми задаваш въпроса. Ето аз това ти казвам. Това е халфа. Да, това е халф. Затова ти казвам. Той не го играе халф. Не знам, ето ти щом забравяш, че това ти казвам. Той на въшника в халф това не. Той има толкова енергия това дете и ако наистина позатворява смисъл да ходи, да гони, смисъл това, което му е зададено като задача, да зарежда, там да тако. Ама те никой с него играе. Ама не бе, обяснява им се бе, човек. Обяснява им се по 1000 пъти, им се казва, подай топката, каквото я вземеш, ти си халф. Той иска да играе като в училището, разбираш ли? Като в училището иска да мога, ако тръгне от единия край на корнера до другия, разбираш ли? Не става така. Ето, виж как се губи първата топка от халфовете. Виж, все едно нямаш халф в момента. Директно при защитниците. Видя ли какво стана? Гледай. И то Васко, той е новичък, в смисъл, но поне гони, то опитва нещо, има някакъв къс. Височко дете. Да. И това е. Какво да е това? Не знам какво дава. Тът Чългов. Не, човек, ти се печеташ. Какво да е? Аз не знам дали това, че най-големия резил, сега че виж какъв резултат ще падне. Няма те второто, нашите сигурно ще успокоят, няма да напират толкова. Аз и не знам, той не да напирате, те не играят въобще. Дуспа е дал. Как не бе, Дуспа бе, там бе. Там. Аз не видях вас, защото ти говорих. Посочи и долу. Дуспа ли? Не, обаче от другата страна ще бия. Защото вече се събрали там от подходите.
Несериозно много. Къде вика ти на Цавко се играхте тя път по-добре? Човек, даже ни поведахте 2-1, ако си спомняш. Не, вие 3-1 водехте, ние наприхме до 3-3. И... Не, 3-2 свърши матча. 5-3 за вас. Така ли беше? Да, бе. О, да, бе, да, до 3-3. Да, после 4-3, от 3-1 до... И той играха, да, с такова от 3-1 и си странаха. Да. 5-3. Много хубаво играхте тогава, аз се опаши и викам, мята победа. Какво стана? Епа, при 3-1, 3-3 нашите капнаха. Да, бе, не става въпрос, че попикам, нямам обяснение. Обяснение да имаш, то виждаш го, то обяснението на терена. То се вижда. Единоборствата, вие във всяко едно отношение. Второ, той така хубаво ви е наредил смисъл като за система, а тя точно пасва на този вариант на игра в момента срещу нашата, разбираш? Смисъл на нашата, както са наредени в случая, как се оговат висат долу, който е крайният защитник, е това другото 17 номер, той изостава въобще. Да. Той дори не отива да му помага. Разбираш? Което оттам се получават такива разминавания. А им се обяснява на тренировка, примерно им се обяснява. Това ще отзад седат, слушат го, те на тренировка играт, ако ги вижте, няма да повярваш, че това отбор. И седат некъде някой път да играят с някой и все едно с други деца. Все едно друг отбор. И нашите на тренировка много ми харесват. Много. Ама някой път се полигават, но не е фрапантно това. То път трябва и настроение в отбора. Не да нямаш настроение на такова, просто по някой път не така чудо, ще го е, пазят се от някакви топки. Всичките са така. Давай, не гони! Давай, айде, Ники, и ти помагай! Давай! Давай, гони го! Аре, бе, Ники! Гледай го то! Нема, той го е тук, гледай как закъсня, гледай го. Поне не му даде, ако беше, можеш да посрещнеш при мен. Чека да обърнам за мен. Това така, няма настроение, няма нищо. Свали топката долу! Дай ми Иван! Айде, давай, Ники, тръгвай! Изчакай вече, той Калуян тръгна. Топа иначе оголва там. Айга да си е балватко, тича без да знае за какво в момента. Иначе индивидуална техника има това дете. Смисъл обаче страх има някакъв. Не знам, що и... Ето, гледай са. Гледай, виж, не обича да подава. И защо? Не знам. Това е. Той си мисли, че като го изиграе по този начин, ето виж и почват караниците, разбираш? Ето виж пак заради негова ситуация втори гол. Ето другия гол. Видя ли? От едно нещо, където заради него стават едно двата гола в момента. Да. Видя предишния гол, ето заради пак е това мешане. Ето това е. Няма чукане, няма нищо, разбираш ли? Шанс. Няма, не. Той казали му, не знам нещо, той Олевски някакъв му казал, много добър, много техничен. Да, техничен си на малък стадион. Нито Олевски, нито от ССК с тази игра, той не може нищо да направи. Разбираш? Има техника, иначе има индивидуална техника на место. Но футбол е колективна игра. Те ще го смачкат, бе, човек. Как Левски ще играе 2003-та това, бе? Абе, въобще, аз това му казвам. Той няма да вирее там 5 минути. Ама защото те не слушат в момента, утре като отиде, го накарай сега, прямо, накарай го елементарни неща да направи, не ги може, разбираш ли? Накарай го 21 на глава, на такова не. Единствено, техника на место да върти. И два гола съответно, губи два пъти топката, не я подава, какво се получава. Нещо от статично, ако ви влезне... Нищо. Да, от статичната. Това ще влезне. Това ще влезне единствено. Ако ще влезне нещо статично, какво с терен? Това е. Ай, защото бие малкият, той ония бие деветката хубаво. Ама бият, ама и той деветката от време на време някакъв път. Той бие хубаво, ама от време на време в определени ситуации. Тук според мен по-скоро беше той за да изпълнява. Не? Деветката? Да, деветката. Аз това ти казвам. По-за към тия, по-към вратара, разбираш, по-близко до пеналта. Да. Като има по-силен корен, по-силен, малко по-напът има по-силен удар, докато Венц има мога да я върти, мога да направи, мога да... Параболите. Да, параболи има и много хубав подсечен удар. Имат децата, имат такъв потенциал, обаче просто си правят някой каквото си искат и оттам се получават. То 100 пъти му се каза, не се да таковиш, не дай да въртиш, не дай да таковиш. Айде, първото замина. Не идва на